Прословутата Старозагорска гара е потънала в тишина. От тук преди 10 дни преминаваха по 22 влака на ден, включително международния Истанбул-Букурещ. Заради протеста на железничарите преминават едва 12 влака. Пътници няма, няма и железничари. На работното си място открихме ръководителя на движението и билетни касиери. Като нямаме колектива трудодорни, не сме защитени, значи може да намалят случая заплащането, нощния труд. Просто искаме старто да продължи и да има някаква сигурност. За стачката не съм съгласна. Искам хората да пътуват, искам да няма загуби за държавата, защото аз 32 години работя в железниците и знам какво е да се железничар. Пътниците са потърпевши и ще избягат от нас и ни пак няма да имаме приходи. Потърпевши от стачката са и наемателите на кафенета на територията на гарата. Няма кой да пие кафе, няма пътници, те се страхуват. Просто през денето виждате всичко е празно, вечер пуснат влаковите и те са с големи закъснения. Много не се отрази. Търпеливо на пирона чакаше само един пътник. Чакаме да тръгне влака, пък кога ще тръгне? Ей, да бързаме, да не бързаме. На гарата чакаше да приключи стачката и международният влак за Букурещ с десетина пътници.